Направи го по-спонтанно. Здравей! Здравей! Как си? Ами много хубаво. Къде се намираш в момента? В момента съм в солидарния център, малко след тренировка по народни танци. Какво е това място? Солидарният център ли? Да. Това е място, където човек може да научи много, защото има различни дейности. Както казах, една от тях са народните танци, има още много други. Ако искаш да научиш безплатно испански или френски или английски, можеш да го направиш в солидарния център, абсолютно безплатно. А на какъв принцип е? Принципа е... Принципа, на който съществува този център, е принципа на солидарността. Всеки, който има желание да сподели нещо с другия, може да го направи в това пространство, абсолютно свободно и безплатно за другите хора. И така функционира центъра. Няма членски внос, няма замесени пари, всичко е безплатно и е направено от хора с големи сърца за други хора. Ти как разбра за центъра? От приятели разбрах. Всъщност, мисля, че много хора научават центъра от уста на уста, защото всеки споделя хубавите си преживявания в центъра с другите и така се разпространява тази идея. Също така и Фейсбук групата е доста голяма. А какво ти харесва в центъра? В какво участваш? Ами харесват ми танците, народните танци, също и латино танците. Посещавам курса по испански език, също така и киновечерите, които са всяка сряда в 8 до 15. Тук е момента да поканя всички, които ме гледат и слушат. Харесва ми, освен дейностите, които са в центъра, ми харесва и тази възможност за свободна комуникация. Можеш да дойдеш и да поприказваш съвсем свободно с някой, което е според мен основата за едно приятелство. Тоест тук хората стават приятели, което е най-важното. Ти сформира ли си някакви приятелства? Да, с всички. Щом тук хората си сформират приятелства, кое е нещото, което теб те поддържа да продължаваш да идваш в центъра? Целият потенциал на солидарния център. Това е едно място, което е наблизо една година и което има още много възможности за развитие и за функциониране. И това, че сме различни хора тук, всеки със собствена идея и с собствена визия, нали, не глобална, защото глобалната визия е ясна, тя е на принципа на солидарността, но всеки има някаква идея за нещо и посредством тази комуникация се смесват идеите и се превръщат в нещо общо. Тоест всеки може да изяви себе си по някакъв начин, дали чрез споделяне на идея или чрез правене на нещо. Това ми харесва в центъра, че е наистина свободно, неограничено място. А успя ли да направиш някаква идея? Светло, стига много тъпо. Аз ще го изрежеш. Да. Добре. Значи, щом центъра е такова място и има много различни дейности, реално как се виждаш след една година? Дали ще продължиш с центъра или то е една преходна точка? Мисля, че този център не е нещо преходно, макар че все пак времето ще покаже. Ако той продължи да съществува и след една година, значи неговата преходност е малко по-дълга, защото в крайна сметка всичко е преходно в този живот. Но някои неща са по-малко преходни, други по-дълго преходни. Но си мисля, че да, ще продължа, стига да имам време и възможност. Желание имам, така че ще продължавам. Добре, благодаря. Моля.